Всякакви работи летят, заблъскат тук, всичко става на пастет на каймана, спагети просто. Дами и господа, здравейте и добре дошли обратно в The Last Leviathan. Днес отново сме тук в тази невероятна игричка и днес искам да изпробвам нещо изключително интересно, което видях. И вие ще му попитате какво е толкова интересно, аз ще ви отговоря ето това нещо, което виждате тук. Даманта. Точно така. Това е скат. Скат направим в играта. И не знам за каква степен е функционален. Но сме на път да разберем и ето го ската. Това наистина изглежда като скат. Даже има и очички и това тук само пепалата. Да, това нещо... Няма някакви оръжия по него. Целта ми е да го направя възможно най-силното нещо, което можете да си представите. Това ще има резачки по него, ще има работи, които пробиват, ще има всякакви неща. За целта обаче... Трябва първо да го укрепим малко. Защото, ако го пуснем на вода... Първо трябва да го запомня, да? Окей, Даманта 3. Окей, ready, set, done. Сега, ако го пусна на вода и започна да завивам надясно, стигаме в един момент, в който то просто се залепя на дъното. Вижте какво става. И просто се разпада. И сме до там. За целта, какво ми се направя? Мисля да добавя малко перки. От тези най-мъничките, примерно ето тук, в тази част на самото крило. И също направим и от другата страна. И с това мисля, че сме готови. Сега самия скат би трябвало да е една идея по-балансиран. Но другото нещо, което иска да променя. Ако добавим една идея по-добри рулове, ето тук отзад. Сега ще ви покажа какво се случва. О, сериозно ли се изплъцкахме точно върху тая пирания? Та, ако опитам да завия надясно, просто опашката ни се щупва. Това е нещо, което трябва да оправим. И за целта, смятам да я заздравя малко, като пусна още едно блокче тук долу. За целта ще махна тази перка и ще направя нещо подобно. Смятам, че така е супер и съответно ще добавя малко блокче така. Сега, друго нещо, което искам да направя. Е да добавя още малко перки и работи. За целта ще добавя от тези най-бързите перки. Ще добавя две отпред и една отзад. Това би трябвало да ни даде преостатъчна скорост. И друго нещо, което искам да оправя са ето тези рулове ето тук. Да, смятам, че са твърде малки. Едва ли ще ни свършат работа. Та ще добавим една идея по-големи. Примерно ето тези. И с това би трябвало да сме... Готови. Сега, не видим дали това нещо плава. О да, плава. И то още как. Да, този път е доста по-балансирано и опашката ни отново се откърти. Защо подявалите става така? Не мога да разбера. Може би трябва да имаме по-малко рулове. Примерно един рулет така. Смятам, че е достатъчен. И какво ще стане всъщност, ако добавим втория, примерно ето тук на самите крила. Нека изпробваме. Нека видим как ще... Работи така. О да, сигурно сте по-балансиран, но има един малък проблем. Не завива както преди. Завива, но не чак толкова остро. Което е малко трудно, защото когато искаме да нападнем някой кораб с всички тези резачки, ще трябва да направим доста по-голям завой, който няма да е чак толкова лесно. За целта. Мислех си да добавя още два руля, примерно малко по-напред, ето тук. Сега ако го завъртя по някакъв начин и да ми позволи да го сложа, смятам, че ще бъде супер. Да, не може. Това е лошо. Добре, ще го оставя така за сега. Смятам, че ще е достатъчно, за да ни помогне все пак да завиваме. Не би трябвало да е, кой знае колко зле цялата работа. Та сега. Друго нещо, което иска да добавя. Резачки. Резачки everywhere. Ще сложим две резачки ето тук, ще сложим още няколко ето тук и даже ще сложим няколко отгоре. Примерно да кажем ето тук. И ако минем под някой кораб, това ще нанесе толкова много вреда. Още две ето тук, за да пазят къщичката. Добре, супер. Сега, време за оръдия. Нека добавя малко оръдия. Ще добавя малко от тези въртящи се оръдия. Примерно да кажем три отпред. И още малко отстрани. Всъщност, тук що се замислях. На нас реално не трябва толкова много уредия отпред. По-скоро не трябва уредия за отзадзето. Защото
нямаме никаква защита тук отзад. Та ще добавя примерно две уръдия, които ще защитават задницата. И ще добавя нещо, което ще пали. Hello Skype, чувам те там. Та, примерно, ако завъртя, самото уръдие е така. Е идеално. Сега, ще добавя някаква огнехвъргачка отпред. Какво? Има харпун в играта. О, това нещо мога да го сложа някъде. Някъде където мога да го използвам. Окей. Защо поделяте не централно? Това ще ме изкара извън нерви. Добре, нека оставим този харпун така. Или примерно, ето така. Окей, ще имаме харпуни от двете страни. Идеално. Сега, друго нещо, което иска да сложа е... Секунда, само да го намеря. Това ли беше? Едно от тези двете неща беше. Сигурен съм. Та, това нещо мога ли да го преместя по някакъв начин? Мога само нагоре. Което не помага в случая. Добре. Огнехвъргачка. Къде са огнехвъргачките? Ето ги. Ще мога да сложа една отпред. Естествено, че мога. И примерно... О, това е гигантско. Та, примерно едно е ето такова и примерно ето тук отстрани. Та, това нещо сега се надявам да не потъне, защото ако потъне ще стане малко лошо. Ще добавя малко уръдия отстрани, тъй като забравих за ето тази част. Страничните уръдия са важни, също и задните. Та, смятам, че сме готови. Единствено ме съмнявам факта, че това нещо ще плава, но нека видим. Сега всичко е наред. Предницата е малко тежичка, но сега всичко е наред и нека изпробваме това цялото нещо на една малка риба. Та, ще натиснем 9 и всичко почва да се върти, всичко почва да се мята. Майко мила. Добре, може би трябва да изключа уръдията, докато минавам от ето тук, защото те приятели нещо се ядосват. Много шум им дига. Много шум им дига моят циркуляр тук. И... Ако успея да се насоча за тази рибка, ела при батко. Добре. Интересно ми е само как мога да използвам харпуна. Примерно, е така. О, има и верига, има анимация, всичко. Това е толкова яко. Това е толкова яко с харпуна. Но, ако реша да се потопя, мога ли да се потопя по някакъв начин? Не мога да се потопя. Интересно. Това създава малък проблем, защото това нещо запали ли се тук отгоре, просто сме реперинио, пеперинио, до там сме просто. Сега да пробвам да изявяме тази малка пирания. Ела тука. Моля? Сериозно? Защо не... Защо подявалите не може да вкараме никакъв демидж? What? Добре, това е странно. Това е много странно. Може да я вкараме никакъв демидж, а тя започва да ни яде. Това не е честно. Това не е правилно. Бъгава игра. Вау. Сериозно ли? Сериозно ли не мога да се справя с някаква малка пирания? Добре. Поне може да избягаме и всъщност. Нека набързо да отскочим до дока. Да поправим това цялото нещо и да се пуснем срещу някой вражески кораб. Нека започнем с нещо малко. Нека започнем с ето този Хълк 2. Смятам, че ще го размажем. Та, къде си Хълк? Къде си Хълк Хоган? Хълк! Аз изобщо спалнах ли нещо? Моля? Какво? Добре, това е интересно. Нямаме вражески кораб. Аха, ето го. Това е той, нали? Този е отдалеч, който е. Добре. Сега. Изприготвя всички работи. С 9 пускаме всички тези неща. С кое беше огнехвъргачката? С 6. Супер. Добре. Смятам, че това е изи мишена. Сега да почнем да хвъргаме огън. Фърги огън! Давай. What? Защо? Аха, с 5, не с 6. Това нещо просто го размазахме. Това нещо просто беше размазано. Малко ми очупи някакво неща, обаче няма проблем, защото аз продължавам да го режа. Сега ще мога да го срежа на две всъщност.
Тук стана една каша. И... май не беше много добра идея просто и така да... тръгам срещу него. Май все пак трябва да имам някакви уръдия, защото... в момента не мога да му направя никакъв демидж. Вече не мога да му направя абсолютно нищо. Откачих му уръдията и всякаквите работи, обаче... окей, успях да го обърна. Сега вече играта е наша, нали? Сега вече играта трябва да е наша. Отделихме му и къщичката, идеално. Добре, поне успяхме да победим едно нещо. А сега, нека добавим малко уреди отпред. Ще добавя няколко от тези въртеливите работи. На къде трябва да са те всъщност? Трябва да са на... ето така. Супер, идеално. Или нека ги сложа малко по-отпред. Ето така, супер. Сега. Друго нещо, което забелязах е, че тези работи ето тук, тези циркуляри отстрани, не вършат абсолютно никаква работа. Затова искам да изпробвам да ги заменя с нещо. Добре, това тук ще остане същото. И какво ще стане, ако добавя една мина? Аз не знам всъщност как се използват мините, но това е heavy, другото е floating, кое е, трябва да е. Това е Wrecking Ball, окей. Дявам само да съм взривя. По някакъв начин би трябвало да мога да се пускат самите неща. И друго нещо, което исках да използвам е... може би... ако мога да го намеря... е това нещо. Добре, смятам, че сме готови. Единствено може да се опитам да направя примерно нещо подобно. Да вкарам още два рулета тук отзад. И вече би трябвало да се управляваме една идея по-добре. Сега. Нека директно да се пусна срещу един галеон. Изобщо да не го чакаме и да бъдем размазани. Най-вероятно ще бъдем размазани. Просто някакво друго да стане. Някак да бъде друго яче. Но поне ще се опитам да го запаля. О, какво? Това е нещо. Успя да раздроби галеона просто е така. Окей. Този скат всъщност е... по-добър отколкото си мислех. Доста по-добър отколкото си мислех. Даже успяхме да затиснем ето този кораб. Сега къде му е къщичката? Моля? Защо? Защо не мога да направя нищо? What? Това нещо тук просто си стоят така цяло. Аз съм го обърнал наобратно. Интересно. И по никакъв начин сега не мога да се обърна. Нали? Добре, явно ще трябва да го доразрежим. За да победим. Вече нямаме и абсолютно нищо. Окей, успяхме да го бием. Супер! Да, размазахме галеона. Размазахме и другото нещо. Което... Хълк ли беше? Да, Хълк беше. Сега, искам да добавя още малко уръдия по някакъв начин. И да се опитам да му удължа опашката. Окей, някак да стане това, защото вече сме на самата граница. Но... самото нещо е добро, докато не захванем кораба ето тук. Тогава просто ставаме не управляваме. И затова искам да добавя нещо. Нещо, което искам да добавя са още няколко перки. Примерно ето тук. Перки, с които ще може да се потапяме най-вече. При евентуален пожар, ако някой успее да ни запали. Та, а сега всичко е наред. Всичко е готово. Нека изпробваме това нещо. Дали ще може да се потопи. Изплава супер бързо, но дали ще може да се потопи? Потапянето е малко трудно. Май не може да се потопим. Май ще ни трябват от по-големите перки, за да може да се потопим. Добре, нека изпробваме с най-дея по-големите перки. Ето тези. Смятам, че така вече ще е възможно потапянето. Не, какво подявалите? Добре, това е интересно. Това е много интересно. Но поне сме малко по-бързи. Или напротив. Даже сме и по-бързи, защото тези перки са над водата. Окей, това е безмислено. Нека просто ги махна. Просто ще ги махна тези неща. И... нещото, което исках да добавя. Исках да добавя още няколко циркуляра ето тук отгоре. И може би едни от тези работи. Не знам дали ще върши някаква работа, когато са пред уръдията. Но примерно ето тук.
Ако нещо се качи на нашия кораб, то просто няма да има никакъв шанс. И примерно едно ето тук и едно ето тук, ако успя да го сложа. Добре, това вече не прилича на скат, това прилича на нещо извънземно, нещо роботизирано с супер много уръдия и квилени работи. Но тук ще сетих нещо. Мога да заздравя опашката, като добавя още малко блокове ето тук, нали? И сега, когато направя ето така, ще мога да добавя и още два руля, което е супер. Ще бъдем още една идея по-маневрени. Така, нека видим как се държи това нещо сега, след всичките промени. И това е вече е доста по-бързо и маневрено. И все пак плава. Така ли, това не е точно плаване, но да, най-близкото нещо до плаване. Имаме супер много работи, които се въртят и мачкат и режат работи. И няма да се пробвам вече срещу разни работи тук, а директно ще скоча на Versus Game Mode, на който ще се бием срещу нещо, което ще видите след малко. Дами и господа, вече сме в този Game Mode Versus, където се бием срещу всякакви кораби. И в момента се бия срещу един кораб, който бях направил преди време. Виждате го на среща, ако можех да се потопя сега, щеш да бъде много, много добре. За да мога да го нападна изотдолу, но явно не мога. И той ме обръща, какво? Гръб ли ме обръщаш? Добре. Трябва да внимавам малко. Смятам да го нападна ето тук. Изот задето. Въпреки, че той има супер много уръдия. Вау! Не знам как ще се справя с тях. Сега, огън. Фъргай огън. Успях да го обърна по някакъв начин, обаче тук не ми харесва нещо. Че това нещо започна да не пали и да ни смила. Така че ще трябва да го карам малко по-внимателно. Вече загубихме някои важни части. Но това нещо, между другото, е изключително лесно да се обърне, докато не започнат да ни удрят тези шипове. Мисля, че съм създал доста силен кораб. Ще трябва да маневрирам по някакъв начин, да го подходя малко по-внимателно и да му запаля примерно и другата страна. Примерно ето така, докато не ме нападне с всичките си уръдия и работи, тогава става много лошо. И започваме да губим контрол и всичко. По някакъв начин трябва да успея да го заобиколя, без да поема много демидж, като например сега. О, бое, това беше тежко. Това беше много, много тежко. Сега ще го подхвана с горелката от ето тук и с всякаквите режещи работи. Лошото в момента е, че губя. И то много, много сериозно. Да. Кърчиката ми просто излетя. Окей, видях къде ни е грешката. Грешката ни е ето тук, че не използвахме достатъчно брони ето тук отгоре и работи, които режат. Защото също така е отпред. Ако бяхме добавили малко повече неща отпред, примерно, да кажем, едно е такова нещо, за което естествено няма да има място, ще да бъде доста, доста по-добре. И примерно, ако махне тези щитове, добавя, да кажем, двете такива неща. Искам да изпробвам това нещо, както е сега. Окей, нека го пусна на вода и да спавнем два галеона. Ето тези неща. О, бой, това ще бъде достатъчно трудно. Да, нали спавнах два? Окей, не ми трябва повече. Два са напълно достатъчни. И без това няма да, навярно, няма да успея да го победя. Та, сега, няма да излезе никак да започна с уръдията и мисля, че сме достатъчно близо самия кораб, така че нека започнем с всички неща и работи. Това между другото разбрах от къде идва проблема с опашката. Това е доста глупав конструкционен дефект, така май беше глупава идея да слагам мини. Май беше доста глупава идея да слагам мини на опашката. Чао-чао, мини, не ми трябвате повече. Ще ги махна. Вече му направих една огромна дупка в трюма. Може би беше глупава идея да го слагам толкова назад това нещо, тъй като то трябва да е най-отпред. Говоря за това чудо. Добре, поне успях да го разделя на две и сега ще използвам частите му като щит. О, бой, това е тежко. В смисъл вече започне да се разпада цялото нещо. Окей, това... Това не трябва да става така. На това му направих една огромна дупка. И продължавам да правя една огромна дупка, но нямам ли опашка? Просто загубя ли си опашката? Това нещо става неуправляемо. Общо взето.
Поне няма никакви уръдия отзад, които в момента да ме нацелят, но знам, че ако се доближа малко и така, да, ще започне да става именно това нещо. И просто ще бъде амено дориме работата. Всякакви работи летят, заблъскат тук, всичко става на пастет на каймана, спагети просто. Да, определено трябваше да добавя малко повече работи. Вече нямаме почти никакви оръжия. Имаме само оръжия от едната страна и не мога да се завъртя по никакъв начин, за да ги използвам пълноценно, по какъвто и да е начин. О, точно като го казах, и успях да се завъртя по някакъв начин. Но мисля, че сме до тук. Те пробвам да преместя ето това нещо напред. Целта ще сложа един ред от блокове, ето така. И сега ще сложа именно ето това нещо отпред. По този начин вече би трябвало да е доста по-добре. И всъщност, какво се сетих? Нека пробвам да добавя още един ред блокове. Би трябвало да имаме достатъчно място за това нещо. Да, имаме. Сега той е още по-напред, което е супер. И сега ще се опробвам да довърша този галеон, да видим дали по този начин няма да сме по-добре. Така, нека го позапалим малко, да го погорим. И сега, да, това вече е друго. Това нещо, дето се върти, този барабан с шиповете, това е толкова опнато нещо, просто нямам думи. Видяхте просто как го разряза, целият кораб е и така на две. Общо взето. Това е най-опносто меле оръжие в тази игра. Ако това се водят меле оръжие, нали? Но това нещо е супер силно и вижте просто какво прави. Може би защото е запален, може би това е една от причините да има чак такъв ефект, но все пак... Буквално го разрязахме на две и... Скоро ще му откърша и къщичката. Когато това стане, вече всичко ще е... Game over. Само да не си изгубя тази част отпред, защото тя е много важна. Без нея, общо дето няма как да победя. Без опашки, без това нещо отпред няма как да се... Да победим каквото и да е било. Добре, вече това нещо... Избухна. Се разпадна просто. И... Това мисля да бъде всичко за днешния епизод. Днеска разгледахме ето тази, ще да кажа, панда. Това е манта. Правихме една машина за убийство на галеони. Но не е на по-висок клас кораби. Тогава просто нещата стават много-много лоши, но все пак не успяхме да направим нещо и това ще бъде всичко за днешния епизод. Ако той ви е харесал, знаете какво направите. Ударете по един лайк, знаете колко много ми помага това. Също така се абонирайте, ако не сте. И с вас ще се видим в следващия епизод. Чао!